На 100 км южно от София по пътя за Солун и Атина се намира най-големият град в югозападна България и областен център – Благоевград. Разположен е от двете страни на река Бистрица, почти при вливането й в река Струма, където реката и извисяващите се от двете й страни Рила и Влахина планина оформят Благоевградската котловина. Област Благоевград е една от 28-те области съгласно административно-териториалното устройство на Република България. Населението й наброява 324 110 души към 02.03.2011 година, или това прави 4,4% от общото население на Република България. В границите на областта са включени 14 общини, 96 кметства и 280 населени места. Общата площ на област Благоевград е 6449 квадратни километра, което ни поставя на трето място в страната. Благоевградска област като граничен регион има две граници и това определя спецификата от гледна точка на реализирането на държавната политика на регионално равнище, както по отношение на административното обслужване, така и на решаването на редица политически и социално-икономически проблеми. В природогеографска и икономическа структура на Благоевградска област се открояват две обособени части. Това е западната долина на река Струма с площ 3521 км и източна, това е по долината на река Места с площ 2928 квадратни километра. Областният управител е едноличен орган на изпълнителната власт в областта, който осъществява държавното управление по места и осигурява съответствие между националните и местните интереси при провеждане на регионалната политика, а областната администрация подпомага дейността на областния управител в упражняване на правомощията му. За осъществяването на широкия кръг правомощия, областният управител трябва да разчита на компетентна и отговорна администрация в лицето на служителите на областна администрация Благоевград. Динамичните промени в икономическата и социална сфера на страните ни изискват адекватни и добре обосновани действия в организацията на административната структура, така че да се използва пълния потенциал в решаването на проблемите на обществото за постигане на дългосрочните цели в общ национален и регионален мащаб. Принципите на основата, на които българската администрация трябва да организира дейността си, са аналогични с европейските принципи за доброто управление и за това за нас е важно да имаме преките контакти с администрацията на Република Гърция. Целта на проекта „Системата на човешките ресурси – фактор за доброто управление на служителите в администрацията“ бе повишаване на ефективността в управлението на човешките ресурси за постигане на добър административен капацитет и компетентността администрацията в полза на обществото. Сътрудничеството ни беше ползотворно, като получихме утвърдени добри практики от системата за управление при партньорите ни от регионална администрация Централна Македония в Република Гърция. Динамичните промени в икономическата и социална сфера на страната, респективно област Благоевград, оказват съществено влияние върху човешките ресурси и тяхната система за управление като цяло. Структурирането на държавната администрация и управлението на служителите в нея са основни фактори за постигането на добро управление и обществено признание. През 2013 година областна администрация Благоевград разработи проект
Системата на човешките ресурси – фактор за доброто управление на служителите в администрацията по оперативна програма «Административен капацитет» 2007-2013 година. Общата цел на проекта, в съответствие с стратегическата цел на оперативна програма «Административен капацитет», е за подобряване на работата на държавната администрация в реализирането на ефективни политики и качествено обслужване на гражданите и бизнеса и създаване на условия за устойчив икономически растеж и заетост. В подобряване на администрацията и обмена на добри практики, Областна администрация Благоевград си партнира с Областна администрация Солун. Посредством анализа на структурата, методика на работа и организация на работа на двете областни администрации се изготви аналитичен доклад на проект с проведените дейности и въведените и приложени добри практики. Сътрудничеството между Благоевград и Солун цели повишаване капацитета на служителите от Областна администрация Благоевград чрез внедряване на съвременни методи при управление на човешките ресурси, използвани в работата на партньора, създаване на подходяща среда за кариерно развитие на служителите в администрацията, по примера на добри практики от префектура Солун, повишаване мотивацията на държавните служители за по-ефективна администрация. Проект «Системата на човешките ресурси – фактор за доброто управление на служителите в администрацията» доведе до подобряване на системите за управление на човешките ресурси в Областна администрация Благоевград, чрез изучаване и прилагане на опита на Областна администрация Солун. Това стана посредством провеждане на изследвания, дискусионен форум, кръгла маса, семинари и обучения, успоредно на ръководните кадри и на останалите служители от Областна администрация. В заключителния етап на проекта се въведе внедряване на методика на одит на персонала, чрез който инструментите и методите на управление на системата ще бъдат реално наблюдавани във времето и контролирани. Чрез привличане в проектните дейности на специалисти в сферата на човешките ресурси във връзка с изпълнението на различните дейности, става възможно не само обмена на добри практики от партньора, но също така и подобряване и оптимизиране на цялостната система за управление на човешките ресурси в Областна администрация Благоевград.